Точно такива неоснователни, безпочвени, несправедливи, субективни обвинения срещу духовните лидери на мюсюлманската общност в страната. Точно по този начин. Да почне делото все пак така ли? Вие ги осъдихте, господин Иванов. Има процес. Вижте, може да ги осъди само съда. Аз имам право на мнение. Жегата ги осъдихте. Аз имам право на мнение. Аз не ги осъждам. Ще ги осъдя, когато имам прерогатив за това, когато имам власт. Няма мандат. Значи, все пак има съдебно дело, което ще реши дали има И аз смятам, че ако който и да е от тези лица бъде осъден, това ще означава едно, че в България демокрацията действително не е настъпила така, както аз смятам. Това е друг начин на изказване. Смятам, че в България демокрацията не засяга абсолютно всички слоеве на обществото, не засяга всички нива и не засяга всички религиозни общности. Това е моето мнение. Имате джамия до центъра на София, която го получава от центъра и Няма да те питам, защото ти госпожо, когато се огласяхте вашето предаване, Жега, господин Иванов. Кажете тогава какво казвам от него и което не е. Какво ви накара да ни свържете с колите в Ню Йорк, с нещата в Пакистан, в Индия, в Македония, в Босна? Какво ви накара? Финансиран ли сте от фундацията? Финансиран съм от главно муфтийство. Няма никакво финансиране, всичко е измислица, господин. А документите, с които прокуратурата твърди, че разполага? Няма никакви документи, госпожо. Всичко е скалъпено. Няма нищо вярно. Колкото е вярно, че вие излъчихте, че процесът ще бъде в понеделник, толкова вярно и това. 5 пъти повтаряше господин Николаев, че в понеделник ще бъде процесът, за да дезонтирате нашето мнение. Това е целта. Ние знаем вашето мнение. Това не е от днеска. Не е така. Това не е от днеска, господин. Виж, моя баща е лежал в затвора, след това го оправдаха и му платиха. Днеска мене съдят, след мене моя син привиква и това продължава. Възродителният процес за нас продължава. Това не е от днеска. Да говорим сериозно. Не е ли... Това е съвсем сериозно, което ти говоря. Не е ли в полза на цялото общество? Тук има нещо друго. От кой получавам? Кажи. От кой получавам? Кажи. Тук има нещо друго, господин Иванов. Печеля аз от това, че има някакво напрежение. Кажи какво печеля. Може би... Има ли напрежение? Има напрежение, разбира се. Тия хора, за да са тук, значи има напрежение, има притеснение. Сега в момента искам нещо друго да ти кажа. С всичко това нещо се цели да се уневини акцията на ДАНС. След това да се отклони вниманието от това, че нашите хора до днеска нито едно правителство не е имало икономическа програма. Всички хора са безработни и са по домовете. Днеска питат защо са тук. Те са безработни, нямат работа. Имат притеснение. Всеки намира, за да защити религията си. Другите, ще го излъчите ли всички? Да. Аз се много съмнявам, защото много интервю сме го правили. До днеска не е излъчено нищо. Какво ще кажете за отминалото преди 1-2 години проблемите с главно муфтийство? Това не е ли нов опит за опетняване на духовниците в България? Добре, аз ви давам тук пред камерата, ви давам списание, в което преди 1 година съм писал нашето отношение и към християни, нашето отношение как трябва да имаме като комшулук, нашето отношение и към тероризма, нашето отношение към всички неща. Ще го излъчите ли? Ще го дадете ли това нещо в ефир? Ние ви каним в студио да дойдете, дайте. Вие излъгахте в ефир, че сме канати и никой не е искал. Това не е вярно. Това не е вярно. Мен никой не ме е поканил. Добре, ето сега ви каня, заповядайте. Дайте ми телефона си, заповядайте. Всички хора, за да напетите, са получили това. Тук нещата са ясни. Получаващите информация. Господин Скрипов, платен, чувайте. Аз съм Румяна Попова от мюсюлманите тук. Аз имам приятели християни, вие ни карате да ставаме. Единствената телевизия, която целенасочено излъчва предавания
е против нас е битви. Дайте ми телефон, заповядайте да обясните. Интерпретация на всички неща. Представяне по начин както искате или както желая Атака. Дайте ми един телефон, за да се говорим и да дойдете на живо. Аз ям поручих християни, вие ни правите... Вие като християнка, какви ограничения имате по отношение на своята религия? Вие като християни, какви ограничения имате в вашата религия? Вие като християни, господине, какви репресии има над вас като християни? Питам ви, защото моята жена е репресирана. Как? Моята жена. Вижте, не знам дали някой ще ме слуша или няма да ме слуша. Не знам дали тези хора ме подкрепят или не. Не знам дали някой мисли като мене или не. Аз като свободен граждан в тази държава, който не смята, че има свобода на словото, който не смята, че има всеобхватна демокрация, искам да изразя мнение за това, че съм репресиран, за това, че съм угнетен, за това, че моите духовни лидери не заслужават това отношение, което в момента държавата налага на тях. Нещо повече. Моята съпруга, която не може да се снима така, както и повелява Корана, също е репресирана. Трябва да си показва ушите, косата. Това не е ли репресия? Това не е ли репресия? И аз ви питам. Вижте, и аз ви питам. Не, моля ви, не сте запозната въобще с правилата на Европейския съюз. Не, говорите да се снима. Това за лична карта. Вижте, за мен е демокрацията Америка и Швеция. Проверете как стоят правилата там. Щом правилата могат да бъдат нагласени по този начин там, следователно и тук могат да бъдат променени. Защото не законът, човекът е важен. Човекът е, вижте, не законът, а човекът е център на вниманието. Вижте, човекът, не, смятам, че законите трябва да бъдат по-демократични. Щом в момента вие твърдите, че законите са такива, следователно има някакъв проблем с самите закони, трябва да бъдат променени. Защото не човекът е за законите, госпожо, вижте, не човекът е за законите, а законите са за хората. Ние живеем в Република България. Законите трябва да служат на мене, законите трябва да служат на вас, законите трябва да служат на всички български граждани. И ако има репресивни закони, те трябва да бъдат променени. Това е моето твърдение. Аз отново ви питам риторично. Кажете ми, вие като християнка, в кой обред, ритуал или изискване на християнската религия сте ограничена? Питам ви конкретно. Кажете, на мене ми позволява да строя църква на Рупите. Не ми позволява да строя църква в центъра на Пазарджик. Не ми позволяват, примерно, да ходя като християнка или да се обличам като християнка. Не ми позволяват да влизам с кръст в училище. Кажете ми, каква репресия е наложена над вас? Защото над мене, над имамите, над моята съпруга има такива репресии. Конкретизирайте. Вие чувствате ли се, или по-точно чувствате ли, че вашите демократични права като християнка в тази държава не са обгрижени? Значи, не, аз се чувствам добре, но също смятам, че вие трябва да се чувствате добре. Благодаря ви. Много ви благодаря. Помогнете ни и ни разберете. Знаете ли какво ми прави впечатление? Точно в момента от вас чувам това, в което са обвинени всички. Това, което аз твърдя, е, че вие трябва да ни разберете, трябва да ни опознаете. Вие в момента не ни познавате. Вие не ни познавате. Без никакво значение. Аз още в началото съм казал, че не вярвам в свободата на словото в тази държава и съм поел риска да манипулирате моите изказвания. Аз съм готов да манипулирате. Готов съм. В никакъв случай няма да ви се сърдя, може да ги манипулирате колкото си искате. Това е в характера на българската журналистика. Но ви казвам категорично, че аз мисля това и го изказвам, изразявам гласно. Други въпроси? Нямам, но като ви слушам, наистина, аз чудо, аз влизам в модерна България, тук ли съм... Натъжавате ли се? Не, казвам, че ако бях чуждестранен журналист и слушам вас, тя да си мисля, че живея в някаква тотална репресия, няма такова нещо. Четете чуждата преса какво мислят за обстановката в България и ще видите, че това, което аз ви говоря, се вписва в контекста на цялата обстановка. Нещо повече, отново ви казвам, ние имаме проблеми. Вие вместо да ни разберете, да вникнете в народопсихологията на българската мюсюлманска общност. Искате ли да има ислямизация? Въпреки, какво наричате ислямизация? Това, че хората са тръгнали по джамиите и се молят, защото исламизация се нарича това, което ви плаши. Разрастващия се ислям, опасността от ислямската дъга. Точно тези постулати, тези сентенции, тези изказвания до голяма степен плашат мюсюлманите. Не го ли разбирате? Защо не ни опознаете? Защо се зареждате с забратки, с шалвари, с бради, с мустаци? Вие следователно... Франция се заяжда, например, на българска държава. Беше прочетено от прокурорката в този съд. Беше прочетено, точно тези мотиви бяха изтъкнати от прокурорка.
Така че, това не, аз не цитирам себе си, цитирам българската прокуратура. Възможността, наистина, някъде единици в България, не слагам изобщо никой подобен знаменател, да се проповядва радикален ислам, философията на шериатската държава и наддържавност. Вие, между другото, знаете ли, че България е в един етап от своето историческо развитие е била управлявана от шериатска държава? Не, говорим за шериатска държава. Вижте, аз ви питам, вие знаете ли, че в определен етап от историята на българската държава мюсюлманите са се управлявали от шериатски съд и от шериатски закони. След това същото дело е трябвало да бъде прехвърлено в мировия съдия, който потвърждава решението на шериатския съд. Знаете ли това? Отговорете на въпроса, знаете ли? Не, знаете ли? Знаете ли, че българските мюсюлмани са били съдени според... Защото думата шериат не е плашеща, госпожо. Тоест вие сте за шериатска държава? Не съм казал това. Не манипулирайте думите. Вие не ми отговаряте на въпросите. Аз ви казвам, че думата шериат не е плашеща. Добре, обяснете. Думата шериат означава ислям. Пътят на исляма, пътят на религията. Знаете ли какво е шериат? Да се молиш по 5 пъти на ден. Плаша ли ви това? Вие имате ли тук, има ли мюсюлмани, които се молят по 5 пъти на ден? Ето, те изпълняват шерията, госпожо. Вас това плаша ли ви? Това е шерията. Знаете ли, че шерията е всички тези жени, които са за братки, изпълняват един елемент на ислямския шериат. Това е елементът на носят за братка. Когато ви се обаждат по телевизията, по телефона, когато ви се обаждат в телевизията, по телефона, какви са така по-честите изказвания срещу нас? Кажете ми, ласкателно ли се отнасят и ласкателни думи ли изговарят, да речем, не мюсюлманите за нас във вашата телевизия? Кажете го. Кажете във вашата телевизия, във вашата бивш. Аз преди малко ви казах, не съм главен секретар, не съм говорител, аз съм редови мюсюлманин. В началото може да си погледнете запис, ако вече не сте го изтрили. Значи, вижте, категорично ви казвам, че във вашата телевизия най-вероятно се обаждат много често и така ни обиждат, по такъв начин ни попържват, по такъв начин, че няма смисъл в момента да пращат полицаи. Полицаите гледаха как ни бият миналата година пред Софийската джамия. Полицаите ни бутаха и ритаха, мене лично също така. Ме бутаха и ритаха, когато ние пазахме мифтисото от Генджев, а те го защитаваха. Тогава имахме такова насилие, за което говорите. В момента не се налага. Защо? Прокуратурата е достатъчно в този случай. В този случай прокуратурата е достатъчна. За какво се налага българите християни да ни нападат? Българите християни, разбира се, са добри хора. Много често обаче манипулирани. Това е лошо. Така ли смятате? Да. Категорично. И смятате, че духовните им лидери са невинни, нали? И смятате, че българските... Добре, чудесно. Вие казвате, че мюсюлманите не са лоши хора, нали така? Религиозните водачи, тези хора, които са проповядвали 10 години. 10 години са проповядвали. Всички тези хора, включително и аз съм слушал проповеди. Тези хора и аз сме слушали проповеди. В момента ние следователно сме спящи клетки. Защото ние сме се повлияли от тези хора. Защо не сме в тая зала? И ви казвам, не 13, милиони 300 хиляди мюсюлмани са обвинените в този случай. Защото ние всички сме последователи на тези духовни лидери и духовни водачи. Има мифти, има имами, има ваизи. Ние сме слушали техните проповеди, ние сме се повлияли от техните проповеди, които са били единствено и само в рамките на ислямската догматика и доктрина по отношение на религиозното изпълнение на обредите, ритуалите, нравствено-етичните норми в исляма и най-вече верските принципи. Шерията е именно вярата и религиозното богослужение, госпожо. Главен секретар бивш, както ви казах, до преди 3 месеца. Това е толкова важно за вас. До преди 3 месеца бях главен секретар. В момента съм редови български мюсюлманин, който смята, че бива репресиран през последните 100 години от българската държава. То не беше Дружба Родина. Вие знаете ли за Дружба Родина? Предполагам, знаете, нали? Българската патриотична организация. Защо? 12-та година, след като изколиха десетки хиляди мюсюлмани, вижте. 2012 се случва, защото не сме потърсили сметка все още за 1912. За това се случва. Не сме потърсили сметка за безчинствата на Дружба Родина, за насилието. Ма няма и да можете, госпожо. Вижте, български доцент, мога да ви кажа името, ще ви поздравя само секунда. Български доцент твърди, че 1912
1912 година над 100 000 български мюсюлмани са били избити отчетите на ВМРО, българската армия и българската православна църква. Честитете ми за това. Благодаря ви за вниманието. Честитете ми за това. Вижте, благодаря ви това, че все пак ме изслушахте. Български професор го твърди. Български професор го твърди. 1912 година над 100 000 български мюсюлмани са били избити.